Здравейте хора! Отново сме ние, Гери и Наско, а вие сте с канала на България Nomads. Както казахме в предишното ни видео, сега в момента сме на остров Крк. Останете с нас! Сега бяхме на един от плажовете в Крк, обаче не останахме много впечатлени, поне аз Гери е се тая. Не ми е се тая, аз съм доволна, но единият недостатък е това, че не е пясъчен плажа, има доста камъни, така че ако идвате тук и на всички плажове, като мисля за сега, което сме видели И чули. Да, от снимки, са каменисти плажовете, така че носете си, ако имате някакви шезлонги или нещо, на което да легнете и да ви бъде по-удобно. И във водата задължително с обувки, които е за камън, защото вътре е ужас. Плажовете са, може да видите на какви малки участъци. Другия малък плаж е ето тук, разделени на скали. От другата страна някак си неуредено, на мен лично ми се строи нещо, не останах много очарован. Водата за 31 юли, като цял ден е 32 градуса студенка. Утре ще пробвам един плаж околен около Крк и да видим как ще се получат там нещата. Ще излезем да видим как е с забавлението, с живота, с ресторанти и такива работи, защото тази вечер, както вече знаете, съм рожденник и ще излезем на ресторант, няма да вечеряме в буса. Тук така или иначе няма кой знае какво за правене, няма кой знае колко да обиколиме. Най-вероятно няма да се задържиме тук повече от един ден. Но вие ако желаете, може, ако на вас ви хареса и ако идвате насам, може да дойдете за повече време и да останете. Но е фраш народ, на малки парчета са плажовете и според мен никой няма да му хареса. А от тук идва и предимството, че сме с бус, така че може да сменяваме локацията, когато пожелаем. Точно така, добре, че спряхме на паркинг, който е тук на една минута от този плаж. И до вечер ще се преместиме от него или ще излезнем и ще намерим някой безплатен паркинг за нощта и на другия ден отпътуваме на където ни видят очите. Здравейте хора! Както вчера ви казахме, не останахме много очаровани от Крък и сутринта, след като станахме и закусихме, отидохме на една бензостанция да напълним буса с вода, защото ни беше свършила водата за къпане. Напълнихме вода и дойдохме към село ли, градче ли, Връбник. Ще го напишеме във видеото, за да видите как да го намерите. Намерихме и този хубав плаж, за който цената за паркинг е 100 куни на ден. Не знам още цените за шезлонги и за чадъри, но не знам дали ще ги ползваме. Ако ползваме, ще ви дадем информация по-натам във видеото. И се чудиме още дали да останем тук и за тази вечер и утре да плажуваме или ще потеглиме към друго място, но това ще го решаваме по-късно през деня. Преместихме се от Крк, защото там беше фраш с хора, а ние искахме малко по-спокойно, затова все пак сме на къмпинг, а не сме на някое море с много хора и точно това търсихме. Заради това пътуваме с бус и просто това е нашата цел, да сме на по-спокойни места. А и плажната ивица на Крк беше супер малка, беше наистина, както каза Атанас, пълно с хора, нямаше просто къде да си оставим хавлията, докато тук може да видите, че няма почти никой и може да си почиваме напълно. След дългият ни плаж дойдохме до центъра на Връбник да си напазаруваме някои работи и да вечеряме, защото ни омръзна да готвиме и да се разправяме с кухни и такива работи. И трябва да знаете, ако идвате тук, че с паркинга е много сложна работата, затова трябва да имате търпение, защото ние с 300 зора спряхме буса
Да знаете, че тук плажовете са малки и скалисти. Ако искате и очаквате някакви пясъчни плажове, няма да е тук работата. В момента с Гери вечеряме на един от ресторантите в Връбник. Ресторантът е много як, Нада се казва, но ако искате да си вземете место с гледка към морето, задължително трябва да се обадите да се резервират място, защото ние дойдохме, добре, че имаше една свободна маса, ни настаних. Местенството е много яко, ще ви хареса със сигурност. Ако идвате тук, задължително трябва да посетите това место. Храната е доста вкусна и по късмет, според мен, ни дадоха масичка, защото като гледам всички други са с резервация, така че наистина имахме късмет. И тази част е към ресторанта, в който бяхме в Нада. Това цялото горе, има и долу в мазето, и тук. Добро утро, хора! Тази сутрин се събудихме на едно невероятно място, което желаем да ви покажем. Ето го и него. Гледката е невероятна. Вчера, докато бяхме на плаж от среща и докато по пътя, докато стигнем до там, го видяхме това място и с Гери решихме, че ще нощуваме точно на това място, ако е свободно, защото имаше още много кемпери. И така и стана. Обиколихме града с нощи. Града, силно казано, малкото градче. Хапнахме и се настанихме тук да нощуваме. Плана беше и днес да отидем на плаж и след обед да тръгнем за Плитвишките езера, но времето показва, че днес няма да е слънчево. Както до сега казахме във видеята, водата тук не е много топла и е хубаво да е слънчево, защото като излезе, за да може да изсъхнете, а не да ви е студено. И решихме да промениме плана сутринта, да като закусвахме. Сега да отидем на Плитвишките езера и после ще видим на къде ще се насочиме. След около 2 часа каране по един много прекрасен път между селата. Не целия беше така, но голяма част беше между различни села. Пътчето много добре, красиви китници селца, страшно беше. И най-накрая пристигнахме на паркинга на Плитвишките езера. В момента сме на първи вход, нали така? Точно така. Първи вход. Може да забележите колко много кемпери, бусове, и там има кемпери, мотористи. Минахме първо покрай втория вход, който е, но там имаше супер много туристи и преценихме, че днес е по-хладничко, че няма да има толкова туристи, но ще влезем първо през този вход да видим с един билет можеш да минеш през двата входа или как стоят нещата. Входа за паркинга на първи вход е 100 куни за кемпер. Също така ще разберем, понеже прочетох на идване към тук, по пътя, че за един ден не може да се мине целият преход от първи и втори вход, така че ще видим сега какво ще успеем да видим и дали ще оставим нещо и за утре. So this is for entry 1 and entry 2 or just all? Okay. Ето и дневния билет е 450 куни на човек. А еднодневния е 300. След 4 часа е 200. Тези букви означават колко дълго, кой маршрут ще си хванете. Ние с Гери избрахме да хванем хаш, който около 5 часа, между 4 и 6 го дават. Този първия мисля, че е един. Най-различна на информацията на входа ще видите всичко и ще ви обяснят кой колко е дълъг и вие да си изберете през кой маршрут ще минете. Никаква разлика първи и втори вход, билета включва от двете места. Този маршрут, който ние избрахме, ще ни закара и до втори вход. Разликата е просто да могат да облегчат множеството туристи да не влизат през едно и също место, иначе маршрутите са свързани.
билета, освен входа, ви включва возене с камионче, което ви кара от единия паркинг в началото до най-високата точка на езерата. И оттам хващате най-дългата пътека хаш, която хванахме ние. Има и по-къси, но вече там са различни входовете и изходи. Също така в билета ви е включен возене и с корабче, така че не е само високата цена за вход, включва и тези две неща, които са голямо удобство. Плитвичките езера се състоят от горни и долни езера, като горните езера са 12 на брой, а долните езера са 4. И тук може да кажем, че ако изберете с лодката, то лодката може да я хванете на всеки 30 минути, а пък автобусчето то е на всеки 15 минути. Също така те работят до 20 часа. В 20 часа може да хванете последното корабче и последното автобусче. Но ако изберете и късия и дългия маршрут, и в двата случая се возите на лодката. Наближаваме точно където се тръгва лодката. Може да видите опашката колко е голяма, а лодката тръгва чак от долния край. Това е сигурно поне 500 метра. На половин час, ако качва по 10-15 човека, не се знае колко време ще чакаме, но ще видим. След един час чакане ние хванахме лодката. Много хора за чакане. Едното корабче отива до другата страна, по-голямото обикаля езерото. Ще видим каква е цялата схема на маршрута и как се случват нещата, но трябва да го минем, иначе няма как да знаем какво се става. А в момента трябва да минем през езерото Козък, но малко не може все още да се ориентираме как ще се върнем, но ще разберем и ще ви кажем и на вас. Да. Другото, което трябва да кажем за националния парк Плитвишки езера, че цените на билетите се променят в различните сезони, са различни. Ние сега явно сме в висок сезон, защото е 300 куни на човек, но през зимата е по-евтино. И идвате ли, отваря към 7, гледайте да сте от първите, няма да хванете много опашки и много обикаляне с хората и много задръсване. Особено на чакането на корабчето е много време чакане. Половин час след возенето с лодката продължаваме с ходенето. Отиваме да следваме маршрут хаш, но първо да намерим тоалетна, защото положението е критично. Тук не трябва да си носите храна, може да си носите, ако искате да ядете нещо ваше, но тук навсякъде се продава. Гладни и жадни няма да останете. Отговора на въпроса дали може да обиколите природния парк за един ден, да, може да го направите. Напълно постижимо е, дори и да не бързате. Стига да дойдете рано сутрин, за да избегнете големите опашки. Много хора има. Много хора има. Добре, че ги имате автобусите да извозват и да карат. Но задължително маршрут хаш, най-дългия маршрут, за да видите отгоре до долу всичките езера. И задължително от информацията си вземете карта с маршрутите, просто за да може да се ориентирате на къде сте. Иначе има много табели, има и хора, които да питате, така че няма проблем. Това беше от нас
от Плитвишките езера. Сега се отправяме към Задар.